античния македонизъм, какво представлява той, който в момента е водещо начало, нали, в македонската историография и фундамент на македонската държава и нация. Значи нещата се развиваха така. Допреди 3 години Македония крадеше и се позоваваше главно на средновековното наследство. Тоест, македонците дошли, били някакви по-особени славяни, различни от българите и не се настанили в тези земи в 7 век. След което, разбира се, цар Самуил, Кирил и Методий, всички те са македонци. От 3 години на македонците нещо им стана и решиха да потърсят корените си и да обявят корените си за още по-древни. И решиха, че са наследници на античните македонци и на античната македонска държава. Тази теза сега е основна в македонската историография и оттам. И фундамент, както казах, основа на македонската държава и нация. Стигнали са до пароксизъм, търсят своите корени не само в антична Македония, една гръцка държава, населена от гърци, които са наричани македонци, както теселийците са теселийци, спартанците са спартанци и т.н. Търсят корените си чак в древен Пакистан и на много други места по света. Смятат да строят 17 паметника в Скопие, започвайки с 35 метров паметник на Александър Македонски. Всичко по тая линия, нали, до най-късни времена, стига човек да е роден в Македония, се обявява за македонец. Между другото, лапнаха и наследството на ранна Византия. Юстиниан Велики вече е македонец, да знаете, и на него ще му построят паметник. И така нататък, и така нататък. Тук искам да кажа, че за първи път, ако старите тези се приемаха на доверие от цялата македонска общност, македонска в кавички, разбира се, поставям, от всички политически сили, днес някои политически сили и някои политици, както и много интелектуалци, също са смутени и малко оплашени от това, което прави правителството на ВМРО да МПМН. Бранко Цървенковски каза, че античният македонизъм вероятно ще донесе до много тежко историческо поражение въобще на македонската идея. А Любчо Георгиевски, председател на едно друго ВМРО и български граждани, между другото, заяви, че както се е подкарали, скоро скопяни ще се обявят за антични югославяни, тъй като те не се отказват и от югославската идея. Но ние може да се смеем само на това. За дискусии място няма в сериозната наука по този въпрос. Ако, пак по повод на изборите, където тази теза се лансера особено шумно и особено бурно, не беше съпровождана от обичайния антибългаризъм. Антибългарските изстъпления, нали, на скопските политици и на скопски духовници, за съжаление, взимат необичайни размери. Битолския владика, който е внук на един сърбомански войвода, Йован Бабунски, е заповядал от църквите в Македония, от дворовете им да се изкопаят тленните останки на български войници. Много български офицери и войници са погребвани в дворовете на църквите, тъй като местното население ги е смятало за свои хора. Ето, виждате кадри от гробище в църковния двор в село Цапари Битолско. Това значи да бъдат разрушени паметниците на българските войници и офицери, да бъдат изкопани костите им и да бъдат събрани в една обща яма някъде из Македония. А да се поправят и почистят паметниците на сръбските войници и офицери, тук там е пръснати из Македония. И други работи е направил светиня му, като е уволнил от епархията всички свещеници, завършили в България, и взел всички български книги, богослужебни книги, отпечатани в България, и други такива много богоугодни богу неща. Използват в предизборната битка и емисари от Омо и Линден, един юнак, който за съжаление носи моето име, Божидар Кирянов, обикалял из цяла Македония да изнася лекции по време на предизборното събрание, колко е тежко положението на македонците в България. За услугата, казват мои приятели от Македония, че получава по 2000 евро на всяка лекция. Доста хубаво заплащане. Та това е с античния македонизъм, една идиотска теория, още по-идиотска от предишната,
да са живи и здрави, наистина, както казва Цървенковски, вероятно този македонизъм